Човек не може да открие нови океани, ако не се осмели да изгуби брега от поглед. Андре Жид. Всяко пътуване носи своите предимства. Ако пътникът посети по-добри страни, може да се научи как да подобри своята. А ако съдбата го отведе в по-лоши, може да се научи да й се радва. Самюел Джонсън. Основната идея на пътешественика е, че новите среди и преживявания стимулират креативността. Неговият подход е да намира нови перспективи, като изследва непознати места и преживявания. Пътешественикът черпи вдъхновение от външния свят. Той се откъсва от рутината, като се среща с различни хора, посещава нови места и търси нови преживявания. Знае, че излизането от зоната на комфорт отключва свежи идеи и нови начини на мислене. Изследването му не се ограничава само до физически пътувания, то може да бъде и потапяне в нови интелектуални, емоционални или духовни светове. Новите среди и стимули освежават ума, разширяват перспективите и насърчават свързването на различни идеи. Те помагат за преодоляване на творческите блокажи и разкриват нови подходи за решаване на проблеми. Пътешественикът планира своеобразни срещи със себе си. Той посещава музеи, паркове или книжарници и позволява на новата среда да разпали въображението му. Той открива нови места. Дори кратка разходка до непознато кафене, град или природна местност му помага да промени гледната си точка. Пътешественикът редовно опознава чуждите култури, чете литература от различни страни, слуша световна музика или опитва непозната кухня. Той разчупва рутината си, тръгва по различен маршрут, пренарежда работното си пространство или започва деня с нещо необичайно, за да стимулира ума си. Пътешественикът понякога броди и без цел. Разхожда се или шофира без конкретен план, воден само от любопитството си, за да обръща внимание на детайлите, които обикновенно би пропуснал. Ернест Хемингуей е използвал своите обширни пътувания като вдъхновение за неговите истории и персонажи. Те значително са обогатили литературния му свят. Джорджия О'Кийф е била силно повлияна от своите пътешествия до Ню Мексико. Те са трансформирали нейния художествен стил и тематика. Пол Гоген е потърсил вдъхновение в Полинезия и благодарение на това е създал произведения, силно повлияни от местните култури. Животът на Джак Керуак и неговото творчество въплъщават духа на физическото и екзистенциално пътешествие. Потенциален риск за пътешественика е, че постоянното търсене на ново вдъхновение може да доведе до безцелност и отлагане. Затова той се стреми да избере конкретен фокус, когато усети, че е натрупал достатъчно идеи. И за финал, един въпрос за размисъл. До кое място или преживяване отдавна ти е любопитно да се докоснеш? Ако ти е любопитно как прилагам тези принципи в своята работа, можеш да разгледаш портфолиото на сайта ми bobikostadinov.com или да ме последваш в Instagram. Благодаря, че изгледа това видео и до скоро!